Как една земна пчела опрашва кукичетата? И това се случва на 23 февруари. Много рано. Много топло. Приближи до нея да се види повече. Още. Волиле. Много са по-едри от Обикновените пчели, Да. И те си правят като малки стаички под земята, затова казват земни пчели. И тя продължава с опрашването.